Здравейте, уважаеми зрители, България On Air, да знаеш да се забавляваш. Вие сте с предаването Q&A. В него няма забранени въпроси, търсим верните отговори. Аз съм Клара Маринова. В първата част днес мои събеседници са политологът Катя Михайлова, икономистът, доцент Георги Чанков с обективни оценки, анализи, коментари, прогнози за нашите дни и нашите проблеми. Добър ден, добре дошли в студиото. Във втората част на предаването гости ще ми бъдат кандидатите за народни представители от ГЕРБ Ирена Соколова и от БСП за България Георги Търновалийски с отговори на актуални въпроси. Ето и по-важните теми днес. Кандидатските листи, шоу-бизнес, спорт и партийни номади. Патриотични лозунги и социални обещания в програмите. Сегашната демографска катастрофа на България – супер проблем без видимо решение. България с прекомерни макроикономически дебаланси. Европа на няколко скорости, а България в коя? И още теми и коментари в Q&A днес. Останете с нас, гледайте, слушайте, сами направете вашите изводи. Лидерски дебат, лидерски сблъсък, много приказки, евтин пиар, многократно използван през последните 10 години, шумни предварителни закани с безброй условия и уточнения. Не се спирам по принцип само на дебата, защото като няма лидери, какъв дебат искаме? Няма истински лидери. Тази говорилня ще се отрази ли обаче на крайния резултат от гласуването и как? Предлагам да анализираме. Какво носят тези обсъждания на избирателите? Доколко са полезни за развитието на държавата и обществото, за реалното решаване на проблемите? Имат ли значение за предстоящия вод или ще си останат като поредното цветно петно, една от атракциите на предизборната кампания? Какво носят, питате? Ами, на избирателите носят най-напред удовлетворение. Вижте след всеки следващ дебат какво става във Фейсбук. Нашият кандидат беше по-добър, вашият кандидат не беше по-добър. Другите, съответно, казват обратното. Дали имат някаква полза и някакъв смисъл тези дебати и тази цялата говорилния? Разбира се, че имат и полза, разбира се, че имат и смисъл. Другото, по-важното, което носят тези дебати, според мен, те носят много, много информация. Информация и лично впечатление. Гледайки дебати и слушайки говорилнята... Катя, ти говориш за дебатите по принцип. А аз те питам в частност България. Защото дебатите по принцип са призвани да носят това. Но нашите си родни дебати носят ли удовлетворение на избирателите? Носят ли информация, нови идеи? Клара, разбира се, че носят. Като гледам реакциите във Фейсбук след всеки следващ дебат, разбира се, че носят удовлетворение. Най-малкото хората си мислят, о, нашия е по-добър, значи и ние можем като него, давайте хора, давайте да го направим. Mm-hmm. От друга страна, как да не носят информация? Особено ако дебатът е в по-дълга форма, не 10-15 минути, половин час, 40 минути. Хайде да видим тези дебатиращи политици могат ли да издържат толкова време на откровен разговор на живо. Могат ли да издържат на купища, заливащи ги въпроси от всякакво естество. Хайде да видим какво е тяхното невербално поведение, защото на някои политици речите им ги пишат, те ги научават наизуст, рецитират ги и всичко е наред. На други политици обаче речите им не ги пишат. Те изказват своите собствени мисли и впечатления. Забележете, например, колко много информация носи невербалното поведение днес. Тъй като на вербалното така или иначе не можем съвсем много да разчитаме. Но впечатление ми направи откриването на кампанията на БСП и фоторепортажа, който Вестник Труд направи. Това бяха няколко снимки, в които за първи път хора от БСП, за първи път откакто аз съзнателно наблюдавам тези процеси, хора от БСП бяха заели позиции на силата. Тоест, невербално поведение на силата. Така, отворени гърди напред. Опонентите им могат да кажат, о, приличате на животни, защото да, наистина животните се опъват по този начин. Да. Но мисля, че подсъзнанието на всеки реагира по определен начин. Аха, тук май хората се готвят. Да победят, добре, че носят информация. Да продължим нататък, освен вербалния сблъсък, чета списъка с кандидати за народни представители на партиите и коалициите и най-важното, което виждаме, масовото ползване на популярни лица от шоу, бизнеса и спорта, титанично партийно номадство, което праща
най-изявените патриотари в редиците на ДПС, най-яростните критици на Бойко Борисов сред кандидатите на ГЕРБ. Няма съмнение, че това, меко казано, доста непрестижно явление е част от цялостната криза на системата и поредната проява на липсващите стойностни идейни основи на партийно-политическата действителност у нас. Но да чуем вашия анализ и оценка за това парадоксално явление. Аз мисля, че верно. Нашата демокрация наистина гребе от дъното и тя дава поредното, може да е последно доказателство, че не може да решава проблемите на обществото. Но в добавка към това, което говорихме допреди малко, ярките личности в момента са особено необходими, защото става дума за дебата. Дебата в българската политика вече окончателно влезе напълно в руслото на възрожденската традиция. От началото на седмицата сме свидетели на дебати и усещането е непрекъснато като за нов прочет на книгата на Иван Вазов Чичовци. Булка Седемсъзица срещу Булка Варламица, артилерията... И говорят едновременно, този път ми правите съедини, говорят едновременно, така че съвсем да не ги чуем какво ни говорят. Действително и в дадения случай, който има по-голям калибър, трябва да донесе победа на отбора. И в тая връзка аз съм много впечатлен, искам да споделя новите явления в списъците. Светлио Витков беше обсъждан доста като нов, вече не самостоятелен играч, като част от коалиция. Аз помня добре кога Светлио Витков се появи в българската култура. Преди години на един музикален фестивал на сцената се качи една група момчета, която вместо да пее и да свири, започна да псува в микрофона. При сегашния начин на общуване между политическите опоненти, такива дарби са извънредно полезни. Защо посегнаха всички партии и коалиции към популярни личности? Нямат ли си партийни кадри? Нямат ли политически кадри? Георги ми отваря съзнанието на литературна тема и ще отговоря с един автор, който в момента много активно аз самата чета, Макиявели. Mm-hmm. Той казва, че в гражданските общества, не в монархиите, а в републиките, властта се печели с хитрост. Не с някакви други особени способности. Ами какво друго е това, ако не е проява на хитрост, да вземеш от съседното поле някоя изявена личност, да ползваш нейният рейтинг, защото на теб ти трябва не личността, не мисълта, трябва ти нейният рейтинг, да спечелиш и след това пусни ги личностите, да пъсат. Чудо голямо, какво ще се случи след това, ти си свършил работата с тях. Това е една много особена черта, която разкрива една много дълбока егоистичност на съвременната политика днес. Не ви ли се струва, че партийните председатели в момента много усилено ни играят Макиявели? Виждахме го в мъжки вариант, мъжки прочит. Сега вече го виждаме в женски вариант, да. Женски прочит. И женският прочит в никакъв случай не е по-лош. Продължаваме анализ за аналистите на партиите и коалициите с кандидатите за следващия парламент. Правят впечатление два подхода при тяхното съставяне. При единия се разчита основно на досегашни познати свои кадри, а при втория повече на нови, неизвестни и непартийни лица. Но и в двата случая се твърди, че са заложени на честни, чисти, отговорни, професионалисти. Да им вярваме ли? Според вас, коя е печелившата формула? Борба на идеи и личности или компромати с черен пиар? Ще наблюдаваме в предизборната кампания 2017? Да им вярваме ли? Аз предпочитам да вярвам на Декарт. Съмнявам се, значи съществувам. Докато лично не проверя, докато лично не изследвам и не се убедя, не им вярвам. Добре, Катя, ти ще имаш ли време да, за тая предизборна кампания лично да се убедиш? Клара, колкото имам време, толкова. Но аз не се убеждавам само 30 дни преди изборите. Mm-hmm. Тя политиката не започва 30 дни така преди е, кампанията. Така е, но толкова нови лица наистина в кавички нови, защото някои от тях ги познаваме в другите им качества. Преди малко Георги каза, Светлио Витков го познаваме като певец, сега ще го познаваме като политик. Но мен ме интересува повече втората част на въпроса ми. Идейните основи. Защо бягаме от идеите и идеологиите? Това се оказва на практика в партийните среди. Сега имаме някакъв опит малко да се върнем към идеите и към идеологиите. Без да съм привърженик на БСП, в БСП има някакъв опит да се говори вече идейно и някакъв опит много закъснял, но много навременен да се вкара малко интелект в политиката и в Народното събрание. И то беше крайно време. Крайно време, но сега остава този въпрос. Дали интелекта ще се почини на партийната дисциплина? Много ни се ще този път да очакванията да не се сбъднат. Тоест,
няколкото мислещи хора, които имат така капацитет, които са доказали, че могат да мислят за десетилетия напред, за бъдещето на нацията като цяло, да могат да се наложат и при това да има последователи от другите парламентарни групи, дай Боже. На това остава да се надяваме. Може ли да се разчита на тези нови хора, популярни личности, безспорно в обществото, да създадат мостовете между партиите и коалициите? Мостовете между партиите и коалициите, надали, но мостовете между партиите и гражданите, защото в листите имаме два типа хора. Свои хора, партийните хора и хора на гражданите, гражданските квоти. Тъй, че тези новодошли хора, които между другото на мен много ми приличат на един пролетен политически букет. Забелязвате ли как в политическото ни поле започнаха да изникват напористи минзухари, миризливи зюмбюли, такива ни себелдадени нарциси, самовлюбени в себе си, невинни кокичета. Поздравявам тук, те, че можеш така да видиш политиците и политиката. И знаете ли, че всъщност тези нямат луковици в политическото поле? Да. И след като да нямат луковици... Много бързо. Ами, тъкмо това се опасявам, че да. Политиката ще си свърши каквото и до там. Ще ги остави без вода. В предизборната кампания 2017 не за първи път се открояват патриотични, а според редица анализатори и националистични послания. Повечето партии и коалиции откровено залагат на патриотичната идея, а няколко формирования ясно и безалтернативно градят изцяло своята политика на тази основа. Исторически национализмът е в различни измерения в своето съществуване в отделните държави, а отношението на обществата към него е от Осана до Расмиго. В края на 20-ти и началото на 21-ви век у нас господстваше негативното отношение към националистичните настроения. Какво обуславя подновения сега интерес към национализма, необходимостта от него и позитивното отношение на политиците и партиите към тези идеи? Ние за това сме си говорили. Сменя се модела. Така? Връщане към националната държава, връщане към контрол върху националната икономика и това са неща, които вече изглеждат необратими. За чест на някои наши политици и партии, те защитават тези идеи от доста време и те могат да заявят, че в дадения случай те не изневеряват на себе си. За останалите може да се каже просто. Национализмът е старата нова вълна, която сега предстои да ни залее. И някои от тях се опитват в последния момент да карат църв. Доста рискован опит, някой ще им се получи. Бедата не е, че някои наши политици за пръв път тази пролет ще научат понятието национален интерес. А бедата е, че те не го съпреживяват вътрешно. Това не е тяхно вътрешно убеждение. Когато трябва да доказват, че разбират и могат да защитават национален интерес, ще изпаднат както обикновено в безтегловност и ще очакват отвън отново да не се подскаже кой е нашия национален интерес. Но иначе, вече лексиката е задължителна. Табелката национализъм задължително носи точки, който пропусне да я вдигне, може да бъде наказан от джурито. Тия точки ще носят ли резултат в политиката? Тия точки ще носят резултат, само ако погледнем две форми преди национализма. Едната форма преди национализма всъщност е патриотизъм. Твърде много се дигат патриотични лозунги. Малко по-рядко днес, така виждам аз нещата, малко по-рядко днес се вдигат националистични, но патриотични да. А зад патриотизма стои една много разкошна дума, съдържаща изключително топла, красива емоция. Това е думата родолюбие. Тя ми е любимата. Да си обичаш родината и да пишеш родина с главна буква. Ще донесат точки подобни послания, само ако политиците излъчат автентичност в обичта към родината. Иначе няма никакъв смисъл. Иначе ще е страх, иначе ще е стрес, иначе ще е ужасното нещо война. Да, и поредната лъжа за избирателите. Категорично. Един от супер проблемите на държавата и обществото у нас сега е демографския проблем. Ето само няколко данни. Според националната статистика, българското население намалява с зловеща скорост. 6 души на час. Представете ли си 6 души на час? За последните 26 години сме се стопили с 2 милиона. Сега броят на сънародниците ни е като през първата следвоенна 1946 година. Изчисленията показват, че след 3 години ще бъдем под 7 милиона. Близо 600 български села са изчезнали от картата на страната. Защо? Защо се случва всичко това? Защо не можем да спрем тези процеси? Защо държавата ни не може да изработи и реализира национална стратегия
по демографския проблем. Защо и партиите в предизборните си програми сега не предлагат действени мерки в тази област? Държавата не може, или държавата не иска, или държавата изобщо не се е замислила поради причината, че демографските политики са политики за много дълъг период, 20 години. Даже демографските и повече понякога. Политики, даже и повече, демографските политики включват не просто правенето на децата, които всеки човек знае как става, лесно, приятно и така нататък. Демографската политика изисква производство на качествено. Съжалявам за термина, но той е терминът. Качествено население. Образовано, грамотно, културно, здраво. В социален, в психически, в физически смисъл. И още нещо. Демографската политика иска едно нещо, което е дефицитно. Говорихме преди малко за национализъм. Да. Демографската политика иска родолюбие. Ти, за да правиш демографска политика, трябва да обичаш родината си. Трябва да обичаш народа си. Защото демографията, представете си, майката и отношението към нейните деца. Това е въпрос на обич. Георги, Катя спомена, трябва да има производство, трябва да има икономика, за да се реши демографския проблем. Така ли? Трябва да има производство на българи. Да, производство не, на българи. Не, аз говоря вече другата връзка между производството на българи и това, което каза тя, че трябва да бъде качествено, ограмотено, добре гледано, добре да се реализира. Икономиката? Настоявам на това, производство на българи. До сега ние се движим в така един стереотип, много погрешен, че хората са създадени за да обслужат икономиката, а пък икономиката е създадена да обслужва абстрактните теории на няколко там изявени политици, теоретици и прочее. Ние трябва да обърнем нещата наопаки. Хората работят за да живеят, а не обратното. И когато говорим за тези неща, демографската криза е първостепенен проблем и всички икономически мерки, мерки в областта на културата, е да са подчинени на решаването на този проблем. Защо изчезва българската нация? Аз мога да поставя един ребром въпрос, който иска много дълга дискусия. Българската нация в момента е лишена от смисъл на съществуването си. Ние нямаме мисия. Ако трябва да попитаме 10 българи, каква е мисията на българския народ, защо сме тук на земята, защо Господ ни е дал живот като нация, те няма да могат да ви дадат убедителен отговор. На масово равнище не беше натрапен един потребителски модел. Тук искам да спомена Владимир Карорев, който преди седмица или две обясни, че в света производителите не били важни, защото били малцинство, важни били потребителите. Mm-hmm. Българинът беше превърнат на сила в потребител. И основанието на съществуването се свежда до три неща, до трите блаженства. Ядене, пиене, за тези неща живеем. Това е чалга културата, която обсеби обществото. Да. Третото. Тази тема много пъти ще обсъждаме и ще се връщаме към нея в предаването, защото тя няма да се реши сега в тази предизборна кампания. Решението е крайно необходимо вече. Голяма драма се разиграва между Корнелия Нинова и Бойко Борисов за дълга на България. Знаем взаимните им обвинения и оправдания, а сега професионално да коментираме. Според информация от Българската народна банка, в края на 2014, когато на власт дойде последното правителство на ГЕРБ, държавният дълг е бил 22 милиарда и 100 милиона лева или 27,1% от брутния вътрешен продукт на страната. В края на 2016 държавният дълг вече е 26 милиарда и 900 милиона лева или 29,4% от брутния вътрешен продукт на България. Както се вижда, ръст на задълженията на държавата определено има и то с 4 милиарда и 800 милиона лева. И така, гримата е изтрит, лъсна истината, безпощадната истина, че безкрайното самохвалство на досегашните властници и многобройната армия от придворни икономисти и за някакъв икономически ръст и просперитет е само една голяма лъжа. Но възникват и следните интересни въпроси. Първо, къде са отишли тези пари от новия дълг? И второ, колко всъщност е реалният дълг на България? Ако трябва да улесним нашите зрители, в момента реалният дълг на България, държавния, имам преди, той се върна на равнището 2005 година. Можем да си припомним дали 2005 година сме се чувствали притеснени или не, но 2005 година беше в средата на един такъв оптимистичен период, при който имахме ускорен наистина стопански ръст, имахме сериозен приток на чуждестранни инвестиции и общо зато ползвахме предварително благоприятните условия от предстоящото влизане в Европейския съюз, докато така, сега тенденцията е обратна. Сега е точно обратното. Сега тенденцията е обратна.
А сам по себе си дългът не би трябвало да ни притеснява. Ние трябва да зададем въпроса за какво се използва този дълг. Тези пари в какво се влагат? Ще дадат ли те средносрочно или дългосрочно някакъв положителен ефект? Грубо казвам, ще допринесат ли за решаване на основната задача увеличаване и то качествено на българската нация? А когато влезем в подробности, тук предполагам, че дебатите ще бъдат безконечни, защото много ще се влезе много подробно. Дали е важно, дали се оправдава строителство на магистрали? Ами, вероятно се оправдава. Трябва да се види все пак. Един километър магистрала струва толкова и толкова милиона. Колко от тях са откраднати? Колко от тях са вложени правилно? Кога ще дойде средносрочния ефект? Ако почнем да спорим за тези подробности, може да се окаже, че ние сме направили стратегическата грешка. Аутобаните, това е мода от 70-те години на 20-ти век. Ясно. Тоест, отново, приоритизирането на харченето на парите е особено ако важно. Трябва да говорим за инфраструктура на дневен ред, е железницата и то скоростната железница. Да. Парите трябваше да се налият там, ако питате мен. Но няма да имаме време за толкова много подробности. Важно е това. Къде отиват тези пари, как се използват? Дали всеки зет на заем долар може да се увеличи до 2? Или... Продължаваме още по темата. България е сред европейските държави с най-проблемна икономика. Оценката е от доклада на Европейската комисия за наблюдение върху икономиката на държавите членки, известен още като Европейски семестър. Посочено е, че имаме прекомерни и макроикономически дебаланси. Брюксел внимателно ще продължи да следи какво се случва у нас и да издава препоръки на властите ни как да се справят с положението през тази година. Основните рискове според Еврокомисията са свързани с високата ни корпоративна задлъжнялост, слабия банков надзор, големия брой необслужвани кредити, както и нереформирания пазар на труда. Тези констатации бяха обнародвани, ако си спомняте, уважаеми зрители, преди година. И така, анализирайте, моля ви, по-отделно главните рискове. Да започнем с Георги, но доставим време и за Катя. Ще бъда кратък. Първото, което ме озадачава, какво значи нереформиран пазар на труда? В каква посока да се реформира този пазар на труда? Ако слуша човек българските работодатели, те биха желали, ако има начин, заплатите да паднат още надолу, осигуровките да бъдат премахнати напълно, което би трябвало да повиши тяхната конкурентоспособност. Бях удивен, когато преди седмица, може би, или две, председателя на КНСБ в България спомена, че има възможност за увеличаване на заплатите и направи веднага оговорката, че от това нямало да пострада конкурентоспособността на българската икономика. Ако ръководителя на най-големия профсъюз в България, може би, е загрижен преди всичко за сметките на работодателите, ние нямаме действително... Що за синдикати са това? Що за синдикати, що за пазар на труда, да, в който няма, да, институция, която защитава правата на наемните работници. А когато говорим за дебалансите, но вижте сега, това е Брюксел и затова Брюксел е все по-неразбран и все по-нехаресван. Това са чиновници, които нямат връзка с истинския живот. В тая група България е сложена наред с страни, които нямат съвършено нищо общо с нашата икономика, като структура, като задачи, средносрочно и дългосрочно. България поначало има небалансирана икономика. Ние нямаме сериозен реален сектор. Трябва да има промишленост голяма, която създава висока добавена стойност. Трябва да имаме услуги, които създават стойност пряко или косвено. Трябва да имаме селско стопанство. И едва на четвърто място, като дял в БВП и като заетост, трябва да има и паразитните услуги, които де-факто преразпределят вече създадената стойност. Един вид елегантната просия. При нас преобладава точно паразитния сектор и след това се удивляваме, че... И кухите структурни форми, с които ни заблуждават. За това става въпрос. Кухите услуги. За това става въпрос. Да. И при това положение, след като създаваме малка стойност, не може да се очудваме, че сме бедни. И да се каже, че тази икономика може би малко настройка и ще стане отново балансирана, това е... Да, Катя... До кога Брюксел непрекъснато ще ни прави забележки? Сега, не че ние сме изрядни във всичко, но това е не случайно, подчертах и миналата година, същите констатации. Ако, Клара, ако ме питаш за забележки по отношение на тези макроикономически дебаланси, аз мога да кажа, че аз съм домакиня и като домакиня съвсем нищо не разбирам от макроикономически дебаланси, така че не знам до кога Брюксел ще продължи. Мога обаче да ви кажа за микроикономическите дебаланси. Да. От едно известно време, години няколко, доходът на семействата е един и същ, включително и на моето. Потребителската ни ежедневна кошница се пълни с едни и същи продукти. Това, което се променя обаче, цената, която всеки ден плащаме в магазина. Едновременно с това инфлацията била някакви там под 5%, да, струва ми се толкова. Няма как
това нещо да не се отразява и върху макроекономическите дебаланси. Точно все пак така. Като социолог имам представа, че макро се отразява върху микро и обратното. Европа на няколко скорости съществува. Изводът е на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Според него не може някои държави от Евросъюза да пречат на други да напредват. Така той коментира идеята на Белгия, Люксембург и Холандия, подкрепена и от други страни, за обособяване на ядро и периферия в общността на основата на членството в еврозоната. Идеята бе представена, между впрочем, и на официалното заседание на държавните и правителствените ръководители в Малта. Доживяхме да се сбъднат най-големите ни страхове за нашето членство в европейското семейство. Какво следва за нас от подобно развитие на процесите? Те могат ли да се предотвратят? Какви трябва да бъдат нашите политика, действия от тук нататък? Аз първо искам да кажа, че Жан-Клод Юнкер е прозрял внезапно, че Европейския съюз е на няколко скорости. Той така е конструиран още 93-та година. 93-та година възниква Европейския съюз на две скорости, като имаме предвид, че някои от страните членки не участват в Шенгенското споразумение и в еврозоната. А с разширяването на Европейския съюз на изток се обособи и трета скорост, даже и четвърта. И проблема е, че в момента разликите между ядрото и периферията вместо намалява се увеличават. Добре, нас защо ни лъжиха, Катя, че всички сме едно семейство, че няма Европа на скорости. Даже от време на време ни заплашваха, че може да се случи, а то всъщност се случило. Защо са ни лъжили? Доколкото ми е известно, преди време сме имали една добре развита средна класа, т.е. ниска, средна и висока. Това означава най-малко три скорости. За да се запази идеята, връзката с миналото и така нататък, нека Европа да е на няколко скорости, както казва Жан-Клод Юнкер. Ние губим Европа много това. Всъщност е на две. Само на две. Скоростта на богатите и скоростта на бедните. Ако на някого му се привиждат няколко скорости в това, то тези няколко скорости ги виждаме в нюансите на бедност и в нюансите на богатство. Че ние губим. Европа трябва да е на най-малко три скорости и средна скорост. И България трябва да е на най-малко три скорости и средна скорост, за да има контрол върху горните и за да може долните да виждат по-добре своето бъдеще и перспектива. Нека в хоризонтал. Много кратко, защото времето ни свърши. И имаме официално предложение на парламентаристи от първоначалните 6 страни членки на Европейската общност за образуване на федерация, възстановяване на империята на Карл Велики и империя. Да. Никакъв съюз. Да, да. Ето това е било безпокоителното. Това е ядрото, много, което ще бъде обградено от периферия, от васални държави и периферии колонии. Тази тема ще я продължим и по-нататък. Искам и се още да продължава нашия разговор, обаче времето ни изтече. И сега имате възможност да зададете вашите въпроси към моите събеседници от втората част на предаването. Георги? Към нашите уважаеми гости искам да продължа мисълта си, защото те първо ще им се стовари на главата, трябва да формулират отговор на този въпрос. Как виждат България в възродената империя на Карл Велики? И Катя? Пък аз искам да ги помоля да ми кажат какво ще направят, за да помогнат на добрите преподаватели да върнат самочувствието на студентите, които учат в България. Оказва се, че нашите деца спечелват конкурси, спечелват кандидат студентските изпити тук в нашите университети, учат в престижни специалности, в едни от най-престижните и едновременно с това имат ниско самочувствие спрямо връстниците им, които заминават и учат в чужбина. Ние преподавателите се мъчим този дебаланс да го балансираме. Политиците как ще ни помогнат? Благодаря ви за участието в първата част на Q&A днес. Успех ви пожелавам. За зрителите, рекламна пауза.